Веселина живее с минимална пенсия. Получила е и държавната помощ от 75 лева за пълен курс на вакцинация. Ами защото аз от години съм привърженик на ваксините, здравен работник съм и реших, че така е добре за моето здраве и здравето на околните. Министерството на здравеопазването ще изплати за трети път помощта. Така близо 20 000 пенсионери ще се възползват от нея. Допълнителната сума се изплаща еднократно на правоимащите. Пенсионерите споделят, че се вакцинират за здравето си, а не заради помощта. Да, получих я, но аз не очаквах. Мислих, че се отнася за други, не за нас. Не съм очаквала аз две вакцини. Направих пролета там. Медицинските работници посочват обаче, че интересът към вакцинацията е спаднал драстично. Като цяло намаля потока от желаещи от пациентите. Вече тук от 2-3 месеца средно около 10 човека минават през нашия кабинет. Интересът е повече към Pfizer, вакцината Comirnaty. Болшинството това е, да ни кажа, по-голямата част са бустерни дози. Първа и втора по-рядко. Пенсионерите не трябва да подават заявление за получаване на сумата от 75 лева. Информацията се обменя автоматично между НОИ и Министерството на здравеопазването.